Те идват да позират с озарение. В ателието мръсно те застиват като в самата вечност, но точно тази вечност ги унищожава. Подир 15 минути те стават нервни, молят за цигара и пъшкат, сякаш са просъществували 15 столетия. Тогава всички изведнъж си спомнят за важна среща или съвещание или концерт и си отиват. Жена ми е художничка. Тя знае, че всички много скоро ще си спомнят и бърза за 15 минути да вземе вечното от личността. Очите горди, умственото чело, усмивката небрежно лъчезарна или пък скромността, да, скромността, защото личността се уморява и позата й става проза и всички си отиват. Тогава идвам аз в ателието, тогава бие моя час. Жена ми ме наглася на местото на абдикиралата вече личност, анестезираме с 2-3 целувки, ухаещи на терпентин и продължава. И тъй позирам аз по цели дни, за нечий крак, за нечия ръка, за рамо, за гърди или за всичко, изцапан с нечий блясък, вдъхновен като дете, играещо на царю честит и имен ден. И трябва да ви кажа, че издържам. Аз стоя и мисля разни работи. Стоя си и така и мисля. Представям си понякога как славата върви с моите крака, как се почества с моята ръка и като предусета как витая безлико и безименно нищожество в салоните на вечността, ми става страшно хубаво и смешно. Сърди се жена ми за статива. Нали ти обясних, че си мечтателен? Какво се хилиш като идиот? И в позата се заковавам пак. Прощавай, казвам, нещо се размисли. Трябва да измислим нещо много верно, реалистично, слънчево и жилаво, защото ми се струва, че по покрива ни вече някой ходи и мълни като крила на тременето му. Род фронт, издигаш и умрук безръкия, аванти пополо, но пасаран, за Сталина, за Родину, за Сталина, за Родину, за Сталина, крещеше наказателния взвод. А също и онези, другите, почти засипани в гроба 30 милионен. Патрио Муерте, Венсеремос. А може би и аз съм вече сляп. И затова те галя като луд. Чета те като Брайлово писмо. Прости ми. А ти ми шепнеш: не това, кажи ми другото, кажи ми го отново. И аз крещя: обичам те като осъден, тъй както се крещи последна дума. Бъди спокойна, няма да ни чуят в лазарета 20-вечен, сред всички тези крясъци, стенания, проклятия, хриптени и остатъчно мълчание, което дойдат утре сутринта гробарите за мен. Проговори отново и кажи, че вече си ме изгорила. Кажи, че тъй съм пожелал да бъде изгорен отделно. Не казвай, че за твоя огън става дума, а името ми може да стои при другите на братската могила. Но и това е много. По-добре твърди до края, че аз не съм бил в никаква военна болница. Таинство, страх, но край едва ли. Земната люлка в пустотата ме люлей и чувам сферите, кристалните сигнали, аз, който не избягах от Помпей. Преди разкопките да ме разкрият свит като ембрион, тих, каменен, аз просто устоях срещу стихиите и забравимото се вкопче в мен. Аз гледах как ви бягате надолу към лодки и спасителни лъжи. Украли храмовете ви и се молехте грехът на чужда памет да тежи. Човеци и зверове изчезна всичко. Как хубав бе пустинният Помпей. При мен останаха 2-3 тревички и слава допълзя като злодей. Смениха Бог, проучиха вулкана, градът развратен станал е музей. И само аз при себе си останах, аз, който не избягах от Помпей. Че не зная откъде се купува хляба. А сега той продава хляб в Америка, във Вашингтон, през обикновените работни дни преподава в университета, нощем пише стихове, в съботите и неделите продава хляб на пресечката на авеню Небраска и Канетикът. Българската нива запустява,
Земните жени, които женеха и хранеха потомствата си отиват, както свършва песен. Политици разиграват мелодрамата, кой открадна народната пшеница, но остава приликата между хляба и човека, скрита под различни имена, различен вкус, а също и цена различна. Моя син продава хляб за сандвичи, питки розмаринови и бул маслинов, пита за атар, испанска семолина с сусам, орехов пшеничен хляб, поръсен с тафиди, италиански пане бело, паладин замесен с зехтин, мая и мляко, царевичен хляб и хляб с семчици от тиква, турски хляб и хляб от облаци. Само български и вчерашен хляб няма. Всеки ден остава непродаден хляб, разказва моя син. Дават да си вземеш за вечеря, другия завързват в пликове и го изхвърлят. И умората оборва моя син. Хлябът го продава на съня американски. Тази дума значи и американската мечта. Господи, не чуваш ли, че моя син те моли нещо, а опасното проклятие като аура го опасва? Ако имам право на една молба и аз, на желание последно, Господи, направи това, което иска моя син, после можеш и да го осиновиш. В София в сумрака бродят сенки на старици. Ровят кофите за смет, събират хляб. Сочат ми една била учителка по история и български език. Но не бързай, казват, не избухвай. Тя не търси хляб за себе си, тя храни разни кучета и птици. Тези мои думи също са храна за кучета и птици. Господи, за какво живея, за какво се скитам сам в Родопите, за какво надничам в изоставени герани и се ровя в пещери, затрупани от хора, и замръквам по оброчища, отречени от теб самия. Търся пътя към скривалището на последният магьосник, който е забравил да умре, но не е забравил тайната на хляба, не на днешния хляб, който се продава, не на вчерашния, който се изхвърля. Тайната на утрешния хляб ми трябва. Хлябът, който се целува, хлябът, който хваща за ръка децата ни и ги връща вкъщи. Защо вървим така тържествено изправени? Защо мълчим? Защото носим на своите отмалели плещи невидимия саркофаг на всичко минало. Невидимия саркофаг. Но как тежи победата, когато стане вчерашна? Над пепелта свещена дим, дим, дим. Ще ни се пръснат сънните артерии от този химн, от този бавен марш. Аз нося, а вървя и осъзнавам, че миналото няма гроб да го положиш там, да го заровиш. Той има само този саркофаг от смисъл и ние там под саркофага не трябва да пълзим като стоножки. Ние трябва честно и достойно да го носим. Едва издържам. Сигурно ще падна. Къде са другите, които с мен понесоха невидимия саркофаг? Къде сте Пеньо, Владо и Цветане, и ти, Василе? Къде сте ангели на новото? Къде сте рамене достойни за крилото и за саркофага? Обръщам се и виждам себе си. Лежа в кристала на небитието. Аз съм вече целият потънал в невидимия саркофаг. И само малка част от мен все още носи. Това видение безумно ме разсмива, но все пак в него има нещо хубаво и нещо вярно и достойно има. И продължавам аз, каквото съм останал. Смъртта, маскирана на слава, с мен се забавлява. Чакалите на завистта са пуснати, но ние вървим тържествено изправени, но ние мълчим. Умира вечността, безкрайността се свършва, но ние вървим. От ваше име, ако ми позволите, искам да бъдат винаги, да останат винаги при нас, да дойдат, да са живи и здрави и за да им се радваме и на любов, защото виждаме нови стихотворения, които аз не познавам до Ландора от картините. Не мога да кажа сега, че мога да имам поглед, но виждам, че
тя държи здраво и че рисува. Твореца никога, истинският творец, никога не остарява. Благодаря ви. Да виждаме. И аз, че сте тук, че сте сред нас. Беше голяма изненада. И наши. И тогава да се обади някакъв. Добре, ще чака. Побава. Ще му се обади. Еми то като дойдеш на главния, тогава сме се обадиш, защото докато ги изпуш. Еми ето тук.